Валентина Неткова Петрова съм от село Паскалевец. Занимавам се с пчеларство. Семейна съм. Земеделски производител съм от 12 години. Към този момент са 100 броя пчелни семейства. Регистрирани сме за производство на пчелни майки отводки по наредба 47 за производство на пчелни продукти. Така че всичко при нас сами си го правим. Българска медоносна пчела изцяло, селектиране, работи се от 12 години в пчелина ни за производство на търтиевия фонд, за да може да се запази българската медоносна пчела. Много труден въпрос, в смисъл такъв, че на пазара се предлагат страшно много продукти, изпитани, неизпитани и всякакви други препарати, които може да кажем, но основното, което водим борбата е с оксалова киселина, поради тази причина, че тя се съдържа в пчелния мед и е доста натурален продукт, който не е толкова опасен за пчелите. Различно в зависимост от това, когато има наситеност на акара, правиме си контролни прегледи, проверки и има ли нужда, правим третиране. Последните години ги подхранваме с инвентиран сироп, поради тази причина, че меда, който трябва да остане в кълбото и да зимуват на тях, вече е доста токсичен за тях, много опасен е, няма как да го премълчим, поради тази причина, че това са малки същества и в конвенционалното стопанство, където има наоколо такива продукти, трябва да се премахне този мед. Поради тази причина се налага пчелните семейства да зимуват на инвентиран сироп. При положение, че сме производители на отводки и на майки, не е такъв нашия личен добив на мед голям. По-скоро ни е производството на отводки и на майки по-голямо. Но преди това, когато сме били производители само на пчелен мед и пчелен прашец, добивите в нашите райони са стигали 45 кг. Сега напоследък при колеги вече виждаме, че добива доста е паднал. За предходните години бяха доста лоши, 20-21 кг бяха добивите. Сега за миналата година е на 30 кг добив. В цяла България спрямо клиентите, основно клиентите идват от Националната пчеларска програма, която е. Пчелари кандидатстват по нея и вече в изпълнението на техния договор по разплащателната агенция, който са сключили, си търсят производители на пчелни майки или отводки, в зависимост от това какво са заявили. И вече имаме списък в Министерство на земеделието, където е обявен всички производители на пчелни отводки и майки и те ни намират. Персонал изцяло е само семейството ми. Доскоро беше цялото ми семейство, сега вече останах само аз и с помощ на сина ми. Основният ни източник, от който черпиме знания основно в пчеларството, това е професор Пламен Петров от Аграрния университет. Относно бизнеса, вече самите ние си го правим като бизнес. Това, което ние имаме идеи, ги реализираме.